Уважаеми зрители, Етър 1924 отдавна вече е превърнал стадион Ивайлово в непристъпна крепост. Тук болярите за последно са губили матч за първенство преди година и половина. Вече 484 дни никой не е успял да ни победи на наш терен. Нека си пожелаем тази традиция да продължи и днес да се поздравим с една победа, която ще ни даде летящ старт за новото първенство. Още веднъж стартовите състави на двата тима. Етърци на вратата с номер 1 е Александър Стоянов, 4 Марин Стефанов, 5 Пламен Костадинов, 11 Калуян Илиев, 29 Венци Йорданов, 7 Велислав Илиев, 8 Илко Трифонов, 18 Мариан Генов капитан, 77 Динко Дерменджиев, 24 Владимир Мичев и номер 19 Михаил Аврионов. Гостите от Своге на вратата с номер 1 Мартин Кочев, 16 Теодор Тошев, 13 Стоян Тодоров, 28 Димитър Пашов, 18 Стефан Цветков, 6 Лъчезар Младенов, 7 Димитър Райчев, 8 Петър Лазаров, 17 Красимир Чернев, 10 Петър Ангелов и номер 11. В 70-та минута пада и първия гол за Етърци за новото първенство. 1-0. Автор на попадението Михаил Аврионов, номер 19.